Честит празник! Честит празник! Благословен Бог наш, сега не е пресно и во веки веков. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, един и пресно во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наше, свети, посвети, изцели немощи наши, имене Твое го ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче наш, и живе си на небеса, и да свети име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, и яко на небеса и на земле, хлеб наш насущни, даж нам днес и остави нам долги наши, и ако живи, оставляваме дължником нашим, и не види нас во изкушение, но избави нас от лукава го. И ако Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа ни ни приесва и во веки веков. Амин. Со дух и праведни скончавши се душу раба Твоих, спаси о покой, сохраняя ю во блаженном жизни, я же у тебе, человеку любче, покой ти твоим, Господи, и деже си святи упокувающе, упокой душу раба твоих, яко единый си, человеку любче.
Отцу и Сыну и Святому Духу. Ти еси Бог, сушечи воде, и узрюкуване разрушиви, сами душу раба Твоего упокой. И ныне и пресно, и во веки веков, аминь. Едино чистое, пренепорочное Дево, Бога без семени рождения, молися спасти душу ей. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй и помилуй. Още се молим за упокоение душите на починалите Божи ръби, моряци и рибари, и да им се прости всяко волно и неволно прегрешение. За да всели Господ Бог душите им, там, дето почиват праведниците. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Божията милост, Царството небесно и упрощение на греховете, да изпросим от Христа безсмъртния Цар и наш Бог. Господу се помолим. Господи, помилуй. Боже, на духовете и на всяка плът, който потъпка смъртта, съсипа дявола и подари живот на този свят, сам Ти, Господи, упокой душите на починалите Твои ръби, моряци и рибари, в място светло, в място злачно, в място прохладно, дето няма никаква болка, скръп и въздишка, всяко съгрешение, което са сторили с думи или с дело или с мисъл, прости като благ и човеколюбив Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не се греши. Едничек Ти, Господи, си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето слово е истина. Господу си помоли. Господи, помоли. Възкресението, живота и покоя на починалите Твои ръби Христе Боже, нас за това на Тебе слава отправим, с обезначалнието Отец, Пресвятие, благия животворящ Твой Дух, сега винаги во веки веко. Слава Тебе, Христе Боже, уповарай нас, слава Тебе! Христос, истинен Бог наш, който владее на живи и мъртви, възкръсна от мъртвите, помолете Ти на своята пречистна и непорочна света майка, на светите славни и секвални апостоли, на преподобните богоносни наши отци, на всички свои свети, да настони душите на преселените се от нас, свои ръби, вселението на праведните, да ги упокои в лоното на Аврама, да ги пречисти към праведните и нас да помилва като благ и човеколюбец. Облажено Воспение, вечни покой, Болаш Господи, усопши ръби Твои, рибари и моряци, сотвори им вечная памет. Ми, Светих Отец наш и Господи Исусе Христе Божи наш, помилуй нас. Аминь.
да ги прости Бог да ги упокоя в място светло, в място злачно, в място покаяно. Сега ще пърнем венеца и след това ще... Защото ти си истинската храна и подателят на благата, и затова на те въздаваме славата с безначалния твой Отец, Пресветия благ и животворящ твой дух, сега и винаги в век и веков. Амин. Освещава се. Чрез пръсването остава светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За душевно и телесно. Здраве на Бог и си ръби. Амин. Амин! Честит празник на всички, живи и здрави, и нека свети Николай пази нас и нашите семейства. Божието благословение и милостта му да бъде на всички вас. Амин и честит празник! Воздержание учителя я видя стаду твоему, и я живеще истинно, сего радость я жалость и смирение высокое, ништетою богатою, Отче священно начальниче Николай. Моли Христа Бога, спастися душа нашим. Честит празник, живи и здрави, заповядайте. У нас тут так сделано, я помню маску.